повечето млади артисти много трудно достигат до институционалните сцени. И независимите млади таланти в България много трудно се срещат с голямата публика. И това аз го прегърнах като кауза доста отдавна и работя, може би, повече от година по въпроса да се случи нещо толкова голямо като събитие в София. И слава Богу, то вече е на път да стане, всеки момент. Около 100 артиста ще се качат на сцената, като те са групирани в няколко жанра. Диджеи с виджеи, музикални банди, денс, модерен, съвременен танц, да го наречем, и театър. Като тази вечер, Роги 23, тая така популярна младежка банда ще започне. След това диджей Сава от Camp Sessions и накрая ще бъдат Вили и Стан, които са небезизвестните танцори, хореографи, работещи с много други артисти, с техния спектакъл Replication. А през седмицата просто ще видите много и известни, и не толкова известни артисти, които са на изключително професионално ниво. Очакванията, които вече до момента се оправдават по нашата активност във Facebook и в други социални медии, е, че хората изключително много се радват и очакваме хилядна публика. Надявам се това да се случи, защото в момента е все още рехаво, но е още много рано и много горещо. И не се е разчул достатъчно. За 7 дни надявам се това да се случи.